Здравейте, вие сте с най-импровизирания епизод на Inglourious Кънц. Намираме се в чудесния Южен парк в София и всичко това е благодарение на нашия гост Марц Касабов. И на мен, разбира се, за да може и двамата да се почувстваме като в свои води, а.к.а. сред природата. Здравей, Марц, т.е. първият ни специален гост. Другият ни специален гост, това е Иван, познат още като Брейк. Пише в Операция Кино от време на време, нали така? Веднъж годишно. Веднъж не годишно. Е верно, честочко пише. Мъкни! Трай, здравей! Добре дошъл! Добре заварили. И Дринов, който знаете го, той винаги си говори, дори да не го питаме. Особено на проби, тогава е най-мълчалив. Да, и това е. Днес ще си говорим за Джейсън Борн, поредицата Борн с Мат Деймън, защото излезе новия филм и е редно да отчетем тази прекрасна поредица. Да. Да. Като ще нахулим четвъртия филм с участието на Джереми Ренър, просто защото не ни е кефи, нали така? Да. Добре, започваме. Димитър Дринов има притеснения, че сетинга не е пасвал на филма. Как е той, гледай? Борн! Борн to be wild! Състезанието с рикшите, ако бяхме направили. Състезание с рикши. Да... Добре. По същество, без да се легавим, в смисъл може да се легавим. Благодарим нашите приятели от Шуменско и Бургаско, които са дали 0 лева, дали са 0 лева за това предаване, но се надяваме да се свържат с, как беше, dimitar.drinov@operationkino.net и да му пратят хубава оферта за следващия път. 300 екапо. Мента Пещера също може да рекламира. Добре, започнем от Source Material. Може ли нашия книжен приятел, Вашия книжен Марц, приятел да си сподели своите впечатления? Причини си първата книга тази седмица. Какво? Не ми хареса особено. Смисъл... Защо? Книгата е около 500 страници и е пълна с супер много обстоятелства за това как самия Борн си изкара документи, как отиват в едната банка, в другата банка, печати, папки, чиновници, всички тия неща ми бяха доста досадни. И общо след това в филма ми хареса как са... Първият филм, да. Самоличността на Борн, да. Значи след Женева, когато всъщност той отваря там... Сейфа си, така. Вижда кой е и взима парите, оттам нататък почти нищо общо с нията, да. Което за мен е положително. Добре, бе, аз съм я чуял преди 100 000 години. Лъжа. И не е верно. Чел съм само първата, никога не съм чел продълженията, нито на Лъдлъм, нито другите. Но не е ли това едно от яките неща, точно подробностите, цялата механика над... Това е яко смисъл колко наистина си е дал зори, как ги е... Той е майстор в това нещо. Да, майстор е. Аз ти казвам, че... Самоличността на Борн е някаква класика в трилърите. Не съм нито Джон Лукаре, нито Кланс или... Как се каже? Кланси. Да. Никога не ми е било моето любимо нещо. Лъдвам като малък много четях, но беше интересно и тая книга съм я запомнил като абсолютната класика в шпионския. Но съм съгласен, че... едно такова нещо пренесено на кино може да дойде малко така тежичко за зрителите. Освен това, подробната версия с Ричард Чемберлен, която аз изгледах, бях останал с много лошо впечатление и специално я прегледах заради... По-точно ли е към книгата? Да, доста по-точно. Там кой има постера на Ричард Чемберлен на леглото с памет? От Птиците умира сами или от Шугун? Не, от Мините на цар Соломон. Не, бе, баса, бе! Не се ебаваш! Единственият ми досег с книжния материал на Лъдлъм и трите книги ги купих веднъж, бяха на английски, много готини издания за един приятел и като ми ги подарих. Те са огромни тухли, той каза: ти искаш да качи още 5 диоптера ли, бе? Защото те бяха такива ситни буквички. Беше много нелепо. Добре, значи какво книгите? Книгата Иван, Сакс, така ли? На мен беше досадно, не знам. Ти си ги чел. Аз мога да кажа нещо по-генерално. Да? Понеже като тинейджър много четях Лъдвам и наскоро пак препоръчетох една книга и беше съвсем различно преживяване. В смисъл... В положителен или отрицателен? В отрицателен. От първите три книги? Не, друга книга съвсем на Лъдвам. Друга книга. Тогава ми беше много по-романтично, много по-напрегнато, много по-забавно.
много по... въобще ме... много по-ме грабваха книгите. А сега някак си... всичко ми е малко... не знам как да го кажа, първосигнално. Добре, всъщност, Борън в книгите колко е голям? Като възраст, има ли някаква идея, характера на колко години е? Аз нямам никаква идея. Аз там спешнен, че е по-възрастен и всъщност в книгите съм направил някаква пластична операция. Ага. Тоест той не изглежда така, както е бил Дейвид, Дейвид Уеб. Дейвид Уеб, да. Защото при Мат Деймън в първия филм, то очевидно, че е по-млад там. И да речем, че проведя си го представям героя му между 25 и 30 макс. И... Той на 30 ми съм Мат Деймън. Да, но да речем, че хем младоли, хем и нали, се говори за едно бивш войник, който току-що е вербуван, т.е. Да, да. Горе-долу някъде в тази да се. Докато приема филма с Ричард Чемберлейн, там Чемберлейн вече е доста, доста по-възрастен. Той е може би на възрастта на сегашния Деймън в сегашния филм. Еми, не съм сигурен, аз не мога прецена чисто визуално, не съм проверял, но да, определено е по-възрастен. Всичко тази глупост, която е казваме, може би в подкрепа на това, като си е кичел, примерно, в по... Да. В някакъв такъв по-тин, по-все още си заплеснат или ти харесва такъв тип материал. Това, което ми харесва в книгите... Самолицетворяваш евентуално с героя, може би. Е, че има класическата схема на конспирация. Трябва да събереш някакви парчета, за да сглобиш някакво тяло. И при Лудвон това е най-доброто, че прави нещата много забавни. Нали? Да, аз съм много се смял увлекателни. На... И, просто чакаш кое ще е следващото парче, което ще се намери. Как се каже? Докато, особено във втория и третия филм нататъка, има повече действия, отколкото, как да кажа, сюжет. Някаква интрига. Да. Да, някаква интрига. Аз съм съгласен също. Това щях да изтъкна като минус, че почти никакъв хумор не видях в първата книга. Беше много суха. Просто факти от тук, трябва да отидем там, трябва да вземем това документ. Ти хумор, бе? Лудвам има адски смешни книги. Не мога да се сетя, една жълта беше. Дали не беше там? Указателя, телефонния. Матарезе, да, между другото. Какви имена има там? Смяли сме се с глас, даже сме звъняли по телефон. Хайде да уточним, това е шпионски трилър, разбираш ли? Ти не можеш, не е нужно да е комедия, защото пише хумор в други книги. Значи, да, съгласен съм, но хумора не го разбира като тъпи смешки, ами така по-весело от време на време. Борън няма хумор, в смисъл това си. Да, няма място за смешки. И да уточним, че има три книги от Лудвон, които са филмирани. И след това има колко? 13 са филмирани, така в кавички. Дописвани май там. Но заглавията на филмите носят името на неговите три книги. Добре, как се казваше? Той дето продължава. Благой ни го беше написал. Аз го знам, обаче името му... Кой си Ван... Ван Гросклинкройц. Да, нещо подобно. Ако го казвам правилно. Тук сега всички от Книголандия напуснаха този видеоклип и отидоха да четат. Добре. Блажев четеше тук, докато тичаше по тия. Добре. Знаеш кое всъщност ме кефи на Джейсън Борн и въобще на цялата тази атмосфера? Казваш, той е мрачен, той е много сериозен, трилъра. Защото все пак не може, тъй като е шпионски, за шпиони става въпрос. Да. Не може да не се доближи, да не споменем и Джеймс Бонд. При се, че Джейсън Борн и Джеймс Бонд звучат прекалено... Джеймс Бонд винаги е бил смешен. Прекалено близко. Да, Джеймс Бонд винаги е... има такъв един комик релив при него, дали ще е чрез него, дали ще е с Кю, с някакви други степки, с боцкането на готините мацки и никога не се притесняваш за Джеймс Бонд. Но Джеймс Бонд ще не мога да стане, освен да му убият гаджето, което е лошо за тях. За гаджето. Да. Но Джейсън Борн, макар че при Джейсън Борн се случва същото, при Джейсън Борн е много по-мрачно, имаш много повече драма, повече ги съпреживяваш, поне при мен е така. Човек. Джейсън Борн, да, първо да ги сравним двата образа. Сега почваме да сравняваме. Имаш... Да. То няма, okay. Няма сравнение. Няма остави. И как не може да ги сравняваш? Не, ти го каза, остави човека си изкажа, бе, хомо. Не, защото да, бе, като може да намесим и Итан Хънт от Мистен Възможно. Да, ще да го кажа. Добре, да кажеш, защото това е единственият шпионин, който знаеш. Даваш ми кура. Някой беше коментирал, че ако Джеймс Бонд е някаква империалистичен женомразец, точно такъв тип... Той не е женомразец. Джеймс Бонд? Окей, okay, кой ме казва това? Не знам, как се казваше? Котка. Да, котка. Женкар. Женкар, да. Да, добре. Виждаш при Борн, че всичко е просто...
трябва да си възвърна миналото, трябва да, то, да се то това е един няма... някаква психическа травма. Да, да, да. Амнижа. Да. И някакси... Left-wing героя, ако щеш. И имаш предвид, че всеки от образите, когато е измислен, е резултат на своето време по някакъв начин. Сигурно супер, да. И Джеймс Бонд изпълнява такива политически функции дълго време. Абсолютно съм съгласен, но като ги вземеш, дори Доктор Но, първия филм, няма, там нямаш драма, нямаш такава самоличност, не мога да кажа тази дума, идентичност. Драма на идентичността нямаш, да не говорим за нещо, че той не само, че не помни, той има травма, той е пречупен по някакъв начин от това се разбира в третия филм от CIA, за да го направят тази машина за убиване. Не е било е така, нали, доброволство, убива двама души, дават ми двете нули и отивам да пуцам още. Имаш много, много тежка психологическа травма и след това нова, тя и физическа, и психическа, да се мъчиш, да си възвърнеш паметта. Според мен нито един от модерните шпиони, които сме гледали, кой, не е носител например? На... Смайли, да кажем. Аз книгите не съм ги чел, обаче, нали, Дама Попа Сло Шпиони е някакъв шедьовър на шпионското кино. Или пък... Шпионски игри на... Не знаех, че сме поканили Влади да говорим, но добре. Не бе. Кой ще кае лошо с него? Иван е писал ревюто, между другото. Супер, ама шедьовър ли? Джон Люк. Кой? Шедьовър ли е Сол? Шедьовър е. Дама Каро. Няма слабо. Добре. Да, напани се с Брат Пит и Робърт Редфорд, например, един интересен шпионски филм. Макар, този много ми хареса с Филип Симор Хофман, да беше. Аз не го гледах. Най-търсеният човек ли как беше? Той пак по Люкаре, нали? Да. Сещам се за този добрия пастир на Робърт Де Ниро. Да. Всъщност той е... Режисьорския. Пак с Мат Деймон. Да. Good Shepherd. Да, той беше готин. И интересни неща. Да. Но Борн фактически, да изключиме та, нали, дето това те е подразнило в книгата, като изключиме цялата тази механика, която явно са се отървали от него в първия самоличността на Борна. Дък Лайман, Лиман се е забрал. Дък Лиман. Лиман. Ето, за да го съвременят, за да не е скучно. Да го използват по различен начин. Пак е суперно, там е как ще пусне телефона в джоба и как ще мине. Виждаш, особено на Гринграс филмите, виждаш колко детайлно всичко ти е описано, като карта, виждаш, много ясно е какво се случва и ти е интересно. И това особено като диктува по телефона, сцената според мен е на Waterloo Station в Ultimatum-а е смазваща. И между другото се го снимали е така Guerrilla Style сред статистите. И в новия филм, знам, че ще говорим за него в Атина. И представам си как са отишли на тест. Всичко е сетъп, нали, няма нищо общо, но си представям как са отишли по време на протестите и са опърните камери, за да снимат. Звучеш. Абе, човек изглежда ми истинско. На мен е истинско, момента в Атина е просто и за момент не поставям под съмнение, че не са отишли да снимат тогава. Да, но да ще стигнем до там. Продължаваме с впечатления за... Впечатления? Какво казах? Впечатления. Продължаваме с впечатления. Впечатления за... Как да ги наричаме? Първите три филма. С това ли продължаваме? Да. Питаш ли ни ми казваме? Да продължим с трите филма, да си ги коментираме. И да дам думата на Иван, защото Димитър Дринов не може да го я даде. Като нека аз да ти дам една отправна точка, не ще го обсъвя. Дразна го, Елфа, давай. Аз ще почна от там, че ако трябва да кажа кой ми е най-любимия филм и след този последния, това е първия. Искаш да кажеш, че последния такъв е най-много ли? Не. Дори след като съм гледал последния, първия ми харесва най-много. Защото най-точно отговаря на моите представи за шпионски трилър. Пак една аналогия с Борн. С Бонд да направим. В момента, в който идва самоличността на Бонд филма, шпионския жанр е филмовия. Нищо не. И след това идва Казино Роял и Даниел Крейг. Чак сега, говориш за Чемберлейнския Бонд, защото той е в 80-те. Бонд ли казах? Да, пирам през шапки да си ги пърляме топ. Добре, аз имам някъде там. Това ще го изрежеме цялото, като се структурираме. До момента на първия Борн с Чемберлейн, имаш само... Имаш една конкуренция, това Бонд. Е Джеймс Бонд.
Друго това, няма. И то е стария, устарял, мирисан Джеймс Бонд, който да. Нищо не прави. Добре. Като поредица се говори, защото 70-те години имаш страхотни такива точно... Шпионски? Шпионски, Деня чекава, френската връзка и така нататък. Това са абсолютни тотални класики. Да, и все пак не са много близки, просто говорим в периода, в който идва Борн. Има нужда този жанр малко да се освежи. Ма не, защото неговите примери са много трилъри, са много по-дарки. French Connection не само, че е някакъв шпионски филм, да, в най-добрите филми ever, във всички жанрове. Така че straight to DVD, тогава няма DVD, straight to VHS, защото мисля, че е директно за телевизия, Борн с Чемберлейн. Да. Каква конкуренция, за какво ми говориш? Не бе, аз не говорих за това. А за кой, за периода по-късно? Говорих, че когато идва вече, тези филми ги няма, те са в миналото, хубавите филми. Имаме, разчитаме само на Джеймс Бонд. И не, имаш мисията невъзможна вече. По време, когато излиза самоличността на Борн от началото на 2001 година. Първият мисия, тогава вече имаш. Да, първата мисия имаш. Преди колко години? Даже и гадната втора мисия имаш. Втората мисия, да. Който отвратителен. Окей, окей, но не е само Борн. Прекрасното доказателство, че жанра е отишъл на кино вече. Да. И е станал някаква романтика вече. Това ми беше мисълта. Съгласен съм аз. Аз ако може да ти завърша мисълта, защото ми харесва най-първия филм. Събрали си го? Аре, режеме си всичките тия пляни. Защото там има сцени, които дефинират цялата драма на Борн, според мен. Има една сцена, в която той казва на Мари, дай да взимаме парите и да бягаме. Нали? Има една сцена с Клайв Оуен, който казва... Е, това е най-яката сцена. Това е най-яката сцена, да, човек. Чакай казва... се, коя сцена? Дето го гърми с пушката или... Не, накрая, което казва... Последната реплика на Клайв Оуен. Да, всеки от нас е сам, нали? Да. Look what they made us give или нещо. Да. Виж какво ни накараха да... Да. Има нещо подобно и в третата серия с този Ед Гарамир с Танчестача. Да, който му... Този Мат Деймон му казва... Ти въобще знаеш кой съм аз и за какво ще ме убиваш и То от една страна имаме някаква машина за убиване, която в един момент се казва, че, да, че е най-обикновен човек с своите чувства и така нататък. Едно политическо отклонение. Последния път там, като стана това с камиона и с атентати, оня дет се вряза в ходеще, това е тотален нов топик. Нали, за първен път казаха, че някакъв... Не в новия филм. В Париж ли беше? Ница. В Ница, точно така, nice. It's not nice. С камиона, дето влезе, той и гази хора. И веднага каза, нали, този човек е преди имал мирен живот, не е имал досек с някакви групировки и така нататък. И аз буквално си казвам, значи тия са нещо като в Борн, братче. Те си стоят и си чилат в един момент и им казват, аз е так ти ведят и почват, разбираш ли, почват да газят и да правят някакви неща. По същия начин си го обясних. Та тук завършвам моя, тук затварям скобата като Оги. Не бе, това, да затваря скоби. Та е много готино и наистина те си имат, винаги ги дадат как си чилват, как са в дискотеката, как учи някой да свири на пиано, примерно професора, някакви, са тотално различни неща, като уже са нормални хора. Навероятно и Борн по този начин трябвало да живее. И като му казват do something, трябва да не, според мен това е неговата драма, че той в един момент осъзнава, че е бил машина за убиване. А той не иска да бъде така. Точно това е, че и според мен за четвъртия филм с Джейсън Борн, не Легаси, ами този сега, как се казва, Джейсън Борн, това ми харесва, че тройката свърши прекрасно, в смисъл той отплува към залеза. Да. И имаше някакъв ебаси емоционалния катарзис, най-накрая си спомни всичко. Обаче, какво си спомня? Какво си спомня? Спомня си, че си убиец. И какво? Еми смисъл такъв, че това, че си спомняш, че си някаква гад. Ма това е много странно, нещо виж сега. Значи, мисля, това цял живот ще преследва. Конфликта, който идва между това да получиш activated и да отидеш и да убиваш. И при Борн беше, че той, нали, се събужда, нали, на кораба, като го намериха. Той не знае кой е. Съответно, той преди да си загуби, нали, поне аз така си го обяснявам. Ти в момента на амнезия или губиш еди какво си там памет, не знам си какво. И ти се едно си нов човек с нови едва ли не принципи, с нови морални възгледи. Да, като Регардин Хенри. За теб, примерно, да удариш шамар на някой, може да е някакво феноменално неприятно. Песимистичната мисъл е, че си станал такъв просто поради някакъв инцидент.
Тоест ти вътре в себе си все още си този човек, който е способен на всичко това, но, но е басика, какво ти е направил? Затова му е гадно. Ама имаше една уникална сцена, дето седнаха за постоянно. Идеята, че той знае, че е бил гаден и не иска да е това, или се опита да разбере нещо. Да, но е. Е окей, но той през цялото време вижда, че всъщност, обаче бил такъв против собствената си воля. Точно така, накрая. Еми, манипулиран по-скоро. А, това е нещо интересно, което не, в третия филм всъщност, нали, става ясно, че той сам по собствено желание отишъл, което сега в новия го променят. Ама той е доброволец, ама той е, не го променят. Променят го, защото той излиза, че е манипулиран. Причината, да. Да, ами, значи, което пак го невинява по някакъв начин. Той става като жертва на обстоятелствата. Да, той че не е имал... бил, разбираш, да, променят баща му убит и чуш, терористи са убили баща му и той заради баща си ще доброволства. Се включи в програмата. Да. Ама между другото, май наистина в третия филм имаше къде му киснат главата и някакви такива работи. Имам въпрос, имам въпрос. Тоест много са го мъчили. Според тебе има огромна разлика между... Това е само въпрос, който да си поразсъждава. Да, няма аз конкретно решение. Има разлика между това съм доброволец в името на, на казата или доброволец в името на това, че са убили баща ми и аз искам да, да, да преследвам злодеите. Има ли някаква разлика между двете? Ами според мен има. И каква е разликата за тогава за него? Това, че си лично ангажиран с нещо, прави много по-отдаден на някаква кауза. Това, че си доброволец и искаш да, да ходиш да си запишеш армията, не определено се чувстваш към героя е малко по-различно сега след новия филм, отколкото след третия. В третия... по-голяма или в по-малка степен? Да, сега в много по-голяма степен. След като знаеш, че са убили баща му и не са му казали, той прави всичко това. И след като всичко вече става знае. Толкова лично, според мен. Да, абсолютно. Да. Много персонално. Това е момента, кажеш, в който в този филм се различаваше да, доста. Те малко го намазаха в четвъртия. В смисъл, сега в Джейсън Борн много го сложиха. Нали? Освен, че са убили баща му, че всъщност баща му е идеатора на Тред Стоун. И едва ли не е баси тия фамилията Уебс в Тепилитеро. Това мисля, че се спомена някъде, не съм много сигурен, може да си измисля, може да е някаква така ретроактив мемори. Обаче мисля, че го има, че баща му е работил по Тред Стоун, няма значение. Но... аз не съм сигурен, и аз не но си и аз си го спомням. Това обаче пък те, когато обясняват и в първи, втори, трети, във всичките филми, винаги добре детайлно ти обясняват нещата и те вкарват в филма, да го кажем, и в пъзела, който трябва да разрешат в конкретния филм. Но никога не са разкрили the big picture. Ей сега винаги да. Могат постепенно, постепенно да добавят какво ли да. Не. Да, за нещо за... Но не, те според мен имат, имат граници, в които просто няма как да... Историята е ясна, да. Според мен. И вече от там нататък има някакви вариации само на история. Да, проблема на Борн е, че той трябва да възобнови някакъв пъзъл, нали, да възстанови спомените си. И това има, имаш някакъв лимит по този начин. Той може да бъде интересен герой до, до, до дадено място, когато вече възстановиш всичките си спомени. И след това вече не можеш да черпиш от, от тази да, сила, която движи във филма. Но мен за това ми умръзва, те непрекъснати... как се казва, флешбеци на да. Паметта, там, да. Които вече според мен се изчерпват като някакъв... Изчерпват се. Единственият ти начин е да намериш, сега ако иска да правят още филми, да направят Борн, който вече стои зад някаква цел, някаква идея. Защото той до момента беше просто, просто някой, който реагира срещу това, е, което... Според мен е много яко това, че той не, не преследва идеята и това, това е яко, беше много яко, но, аз не съм на ваша страна. Това е супер. Това да. Но... само като реакция, като той оцелява и възстановява това, което е като, като отговор на, на, на всички тия преследвания и... Добренто той разбра кой е. Разбра защо е станал такъв. Защо е станал такъв? И сега точка. Трябва нещо друго. Но сега вече, трябва да се бори с това, което е. Жут Скрин Джанкис в Honest Trailer бяха го направили много готино. В смисъл, че обясняват, нали, това е един филм all over again. Нали. Mm. Имаме Мат Деймон, който в първия филм се чуди кой е. Нали, има преследване, не знам си какво, завършва се и какво си така. Да. Втория филм се чуди защо е, защо аз съм такъв, нали, след като е разбрал. В третия филм нещо подобно беше така, защо аз трябва да бъде някакъв такив. Да. В следващия момент пак е въвлечен в същата рамка, да. Но пък и яко. Яко е. И не, не може да продължава безкрайно. Така е, така е, не може. Някои неща като нюанси се променят и всъщност това е същината. Според мен Пол Грийнграс да се интересува да прави нов Бонд филм. Да. Не, според мен той затова намери Bond такъв нов визуален концепт. Би! Да ни би мови! Не, не. Добре, на къде може да продължи този филм тогава? В смисъл, ако спрем да го занимават серио по някакъв начин да го увличат, той е научил цялата си история.
има ли смисъл или има ли... Има ли... Не, Source Material няма. Той Лъдвам е написал само трите книги, нали така? Да. Не, те вече са... Те са толкова лузли бейс, че те нямат нищо общо, да. Да, им са, бим прито Лъдвам, защото другото вече е на други автори. Да. Така, значи, оттам нататък спираме. То трилогията е... Със сигурно ще има нов филм с Джереми Ренър. И с Елиса Виканер. Не, това не е сигурно, но са го... Да си го държат като... Насрочили. Абсолютно. Но ето, спинал, ето защото... добре, това са хората, които... Дайте да кажем две думи за този филм, Born Legacy. Хайде, ние имаме едни и същи филми и сега... те казаха, Мат Деймън и Пол Гринграс няма да се върне, дайте ще направим нов филм, който да бъде нещо различно. И предложиха различния филм. Някакви viral out. Тъпоти, който да. Той па не искаше да... Това ми е любимото, това е най-малумното нещо на света. Съжалявам, сега в ония ден, като го гледах, първо едва го издържах този филм на второ гледане. Той е в движещата сила при него. Това е естествено грубо опростяване на сюжета. При Борне, чакай да се сета кой съм, къв съм, откъде идвам, нали? А при това беше някакъв тъпак, да. Който искаше да лапа хапчета, за да не е бъде тъп. Не, тук просто виждахме човек. Технологията на вербуване. Ма кое? Да, с някакви, хапчета, но... без солдско предчупване психологическо и всяко, което мен ме кефи, а някакви хапчета да лапат и да го вайралнат аут. Какво е това, човек? Скука и безумие и накрая да нямаш мано-ало-мано битка между робота, който беше от новата програма. Само се гониха с моторите и нямаше бой. Е, това беше яко преследване. Така, правим едно бързо прекъсване, защото някакво хъски навлизам в кадър. Той спомена, че любимия му е първия. На мен също първия, както и новия, който се излезе между другото. Са ми... Аз малко се дразна чисто физически от... визуалния стил на... На Гринграс. Който вкара в третия филм, нали да? В третия? Да. Но защо е във втория? Втория е много леко. Прекалено, леко е. Прекалено акцентира на екшън това нещо. А на ми си иска малко така да има повече драма. Не знам. Първи много се различава от тях. Той самия му тон на края, да. Не се взима толкова на сериозно, сега, защото накрая с този хепи енд и дваната са там. Ама не може да има хепи енд за Борн. Доколкото... Той е семи хепи енд. Както знаем. В смисъл, този филм още с излизането си, дори аз тогава като го гледах, без да знам въобще нищо, какво се случва, да. Какъв е Лъдвам, да. Какво има този герой, откъде се появи, да. Дали има трилогия. Си миришеше, че това е просто cool end, за да може да вкарат яката песен на Моби, да пасне, разбираш ли? И те така извъртат и в следващите филми, че трябва да има... Замисли се, приеме си колко Дарк завършва, реално завършва филма Супер Дарк. Той говори с дъщерята на тоя Нески, който е... Това ми е най-омразен смисъл... момент. Що? Това е супер момент. Тегаво е... Не е изпълнен добре според теб. Да? Не, защото не е изпълнен добре. Тегаво е, разбираш ли, такова тежи ти. И да. Се дига кадъра, някакви панелки, да. Ама такова безкрайната панелка. Изобаща Нью Йорк. Да, изведнъж Нью Йорк, то се разхожда и ти пускат Моби и завършва с яката. Не се разхожда, има разговор с Панела Ламби. Се тая, се тая, разбираш ли? Аз единствено с на Гринграс нещата, които правим, да. Имам проблем с Shaky Cam, Гарила, както искаш го наричай, а когато е прекалено. Значи ти ми казваш, че още от втория филм тръгва това. Абсолютно. Не е така. Втория филм е умерено. Там е добре балансирано и не те дразни. Аз съм готов да вържа бас, че... Вържи, ако щеш, едно на хуя на фльонга си вържи. Той е много по-близък до първия. Точно така. Не, аз не го усех това. Втория и третия са ми като един филм разделен на две части. Абсолютно един стил е втория, третия и сега. Аз винаги съм се чудил, Ватерло. Аз винаги Гринграс си сменя стил в третия филм. Точно. Ватерло, значи първо, че в третия филм е по... Остави преследването. Преследването е супер чуп. Няма проблем. Не говоря за това. Монтаж, не, секунда не. Половина. Говорим ти за... Добре, замисли си, в Supremacy имаш едно място, където ти е шейки. Това е в Берлин, където се бие с един не е от... Верно, там е. Това не, е най... В това също, не е верно, когато бе. Убиха жена му в началото. Насякъде не беше е толкова. Абе, не бе... Добре, бе, човек, вчера гледахме Джейсън Борн. Аз го гледах вчера. Да, знам, гледахме го и първите 15 минути са не е по-трес за очите. Ако искаш да знаеш, този е по-стабилен от други. Не. Кой? Новия. Джейсън Борн е по-стабилен от Ултиматума. Бъркаш жестоко и Ултиматума, в Ватерло може да е страхотно режисирана сцена, да има динамика, всичко, обаче това е шейка, стила. Шейка. Искам да ти кажа, че и самоличността на Борн е handheld в доста от кадрите. Въпросът е, аз ти казах, че цялото това shaky cam, де ти му викаш, не е проблема от самото shaky cam, а заради монтажа. Да, да, средна продължителност на кадъра секунди и половина. Точно така. И освен това не е просто секунди и половина нов кадър, ами е, пак ти казах,
Гледай сега. Оста скача по 35 градуса, обикновено са някакви 12 така, по класическото кино. Разликата е, че не ми действа на, на това... Как се наричаше? Аз съм съгласен. Чакай, забравяй. Не ми действа на епилепсията, действа ми на вестибуларния апарат. Окей, разбирам го. Ими, значи говорим за едно и също, ама да. Ти се опитваш да... Не, аз ти казвам, че и във втория филм е така. Ма не е в такива количества и не е в толкова... Целият филм е такъв, бе, човек. Духай, бе! Ти духай. Така, и преглеждайки ги наново, първият супер преглядал. Много ме кефи първия. Втори обаче всеки път, като го гледам, ми става все по-готин. Все повече ми харесва втория. Има много Карл яки Урбан неща. Карл Урбан най-якия пич. Карл Урбан е не, супер. А, между друго трябва да видим кой е според вас най-готния асет от, от избраните. Еми сега и... Добре, професор е готин, но е много кратък. Професор много ме кефи, но защото много малко виждаш и, и някакво леко... Мене най-любими ми е този от третия. Урбан е як. Ама това... Третия? В Алжир. Да. Той много е умен. Много е добър. Не знам как се казва. Е най-смешният тип Ева Таравия. Да, този дето го гонеше на Ватерло, беше тежо никъв, честно казвам. Да. Като они дето му забиха молив. Да. Те винаги има по един тъп асет, по един много як асет. Обаче Венсан Ксел много ме иски. Карл Урбан. Венсан Ксел беше Карл Урбан е много хубав. Карл Урбан беше много хубав. Не, Урбан е някакъв нахакания такъв... Това преследване с таксито в Москва е паталния екшен. Това е много добро. Супер. Но е. Значи Пол Гринграс ги толкова... Не знам, аз разбирам, самолечта е як филм и разбирам, че следващите са все по-малко, нали, това дето искаш от историята. Допълнителни штрихи всеки добавя малко за, за Борн, ама като екшен е някакъв феноменал и знаем, че всички се дразним от това шейки камите. Мен не ме дразни. Не, но тук според мен е изведено други филми форма на изкуство. Дейвид Айер, примерно. Dent of Watch беше да. Е, там ме дразни, там е много ми... нестабилно и дразни. В Борно... Като всеки похват, когато е използвано като хората някъде има смисъл, работи, както всичко. Аз съм на това мнение, разбирам хората, които ги дразнат. Според мен изглежда смазващо и екшена е... Обаче, нали се сещаш някой, както Снайдър някой път го прави? Някой хора просто си говорят и камерата така си ходят. Да. И което... Излишно. Ми, добре, в Джейсън Борг го имаше същото. Возят се в лимузина, в колата и си говорят. И да, говорят си пак. Кому е нужно? Ма човек, ултиматума, гледай си как почва, когато той казва на точно преди Уатърло, когато му казва, че е за Тредстоун и за Джейсън Борн и за Блек Брайер. И снима през рамо и човек отсреща. Това си мисли, точно това си мисли в момента. Ама това е жестоко. Това е уж драматургично мотивирано, един вид, че нали, те се крият и някакви такива. Да, бе, това са някакви хубави похвати. Това е до екстремно изведен това похват. Това беше супер. Разбирам хората, които не ги кефи. Това мен не работи. Аз мисля, че това преследване в Лас Вегас ще бъде малко по-добре, ако беше по-класически заснет. Или по-скоро да бяха махнали фантастичните филм, елементи, може би. Целият филм беше в... Той беше в стила влизащ. Добре, как ще направиш обикновен разговор с Шеки Кам и изведнъж да имаш преследване и... Чек, какво разбираш да под класическо? Добре, като говориш с някой, ти не е... Как това се казва? Това не е да говориш с някой, това е изкуство. Това е като рисунка. Не е ли изкуство? За кое говорим? За... Добре, имаш най-обикновен разговор. Че не е като истинския живот. Защо камерата трябва да се лашка като... Еми ето, има някои сцени, в които е мотивирано. Все едно оператор е... Защо според тебе е направено това? За да търси динамика, за да си... Да, има някаква динамика, някакъв екшен в цялото това нещо. Но има сцени, в които просто за мен не работи това нещо. Аз съм на също мнение. Окей, аз за мен не работи и това похват. Не, ако има, зависи за какво говорят, зависи какви са, ако е нещо шейди бизнес, ако един нещо иска да направи. Драматургично е оправдано да е малко... Ами използвай това с през рамо, използвай не знам си какво служи в Донията. Не знам, за мен не работи и в всяка ситуация. Не, зумове такива някакви. Да, това с зума такова, извиняш, фокусираш все едно не виждам, че е там, нали? Окей, някакъв път го правят върху телефон или върху някаква джадж да обърнеш внимание, файн, ама... Да, те имат много. Чай сега, на него да му обясня защо ми е малко по-фантастично преследването в това. Сега така или иначе. Те всичките са фантастични, още от първи, като ги почнеш, нали, прекалено добре шофира и винаги е на коса, ясно. И винаги минава по стълби надолу и нагоре. Обаче, в Лас Вегас, тя колкото и да е добър брониран доджа, на ония булдозер няма как да му стъпи, това е първото.
второто, по-ново време прекалиха малко с минавам през всички коли. Ело ти си, аз прекалиха. Това е за деца да мастурбират. Крин се върти. Кристофър Нолански беше, бе. Ема да, но това е Батмобил с отпред такова. Абе, лут ли си, бе, супер беше. Чакай, и последното, което искам да кажа е накрая, като му се качи отгоре. Това е Доминик Торето с спермата на КВЛ. Разбираш ли? Същото беше. Отгоре, да, после се удари, завъртя, някакви глупости, е такива. Тия неща, ако ги махнеш... Това направи всичко на живо. Е, така, особено не знам. Беше брутално, като се вряза вече накрая в казино. Това бе, аз бях... Там беше файн, да. Това беше много яко, съм съгласен. И дето караше на заден, накрая форсира, да, измъкнеш там, това беше... Мисло, трябва да е баланса, ти имаш... Беше малко овър да топ. Хем да е... Не може да повярваш, че се случва, хем и да... Че може би ще се случи. Ама да, такива ще му се качи отгоре, но това е ремонт. Защо не му се качи отгоре, тук, бе? Ма той му се качва, бе. Той го искаше да го направи това. Ти разбираш, че това той му се качва. Това е като транспортер, дето искаше да се... Гледал ли си най-тъпия филм на света, поне ще говорим за шпиони? Говорим за Борн, не искаме да е най-тъпия филм, разбираш, искаме да е готин. Трите Хикса, гледал ли си? Гледал съм го. Виждал ли си, дето има, дето скача от един мост, дето седи в колата, отваря си парашута. Виждал ли си как се прави? Виждал ли си как кара мотора върху взривящата се къща? Виждал ли си как се прави? Това ще е смешно, искам да... В Борн тази сцена е направена на живо. Разбираш? Затворили са стрипа Дринов, и карат и той му се хвърля отгоре. Дринов, разликата е следната. Не е да летиш между блоковете. Значи, виж сега, аз имам някакво средно ниво на интелигентност и мога да преценя, дори без да съм управлявал такива машини, че това е невъзможно или over fucking the top. Не е нужно след това, дори съм най-големия малумник, да трябва да изгледам как е направено, за да оценя колко е яко. Разбираш ли? Това магията на киното заебило. Значи, ти казваш това. Теб тази сцена те вади от филма, независимо дали е направена наистина или не. Не ме извади, по-скоро бях такъв, ех, сега тук това можеше да го няма, ама файн. В смисъл, разбираш, не ме е извадило, но... Беше малко повече, както беше малко повече и шейки кам в началото. Добре. Но нека да кажем, че човек, той е целият шейки кам. Преди да започне финалното преследване, аз викам, абе, те в началото имаха много голяма сцена с преследване, екшън, да. Брутално беше. Викам, сигурно сега ще ни спестат накрая, ще има само файт. И те си почнаха да се мажат там. Абе, как бе, трябва да си има преследване, аз няма го нещо интересно в новия филм, че накрая обърнаха структурата. Първо Борн се изправи срещу най-големия. И след това имаше гонка с Асета, което е някаква заигравка с тази структура. Първо убива Асета и след това отива и фейсва най-големия. Ми, не си прав. В Суприме си беше същото. Отиде при Брайан Кокс, оня не издържа и си пръсна мозъка, бах ти лобилните копеле. Не може, значи, въртиш такива схеми. Не, той не е издържа, защото после ще го разпитава. И накрая отиде и се пресрещна с това, защото той по принцип търсеше, да, Скарлбърнс търсеше момичето. Правилно, да. Но е малко такова, да кажем, underwhelming ти става, защото... Абе, злодея ви, ама не е много изкараха, накрая нали изкараха, че Венсан Касел е главният злодей, защото все пак той е пряко убил и баща му. Да, но пак го чувства като пионка на големите. Да. А Викандър беше супер, между другото. Според мен и като се разкри накрая като такава млада амбициозна. Ето, трябваше да говорим повече за новия филм. Сега е момента. Че е много яко, че откакто свърши последния, света се промени тотално и тук вече са засегнати темите за следението в социалните мрежи. Сноудън, да. Задължително трябва да го повторих. Тотален различен, това е един от проблемите с филма. Тотален различен свят. Защо? И как би работил Борн в този модерен свят. Много ми хареса. Нали, имаше специален образ за този Риз Ахмед. С Deep Dive ли, каквото беше? Deep Dream. Това много ме кефши и за смяната на поколенията. Това, че нали, трябва да отстъпат, вече има нови младежи, които искат да се върши по нов начин. И Алисия Викандер супер много ми хареса. Като каза, че и ние с тебе сме еднакви, само че аз имам друга причина да искам да го махна. Той викам, таса, той е баща, предсакъл. Тос пък! Направо си представиха, че е сестра му, леля му. Беше точно за това, че той прави гадости в церио. Не знам, щях да откача, ако бях.
направи нещо такова. И като си беше злодей, където искаше да стане директор, и аз викам, е така млада на дъха на гад. Тя не е злодей, тя е... Не. Това беше някакво робоче. Накрая се оказа, че всъщност... Всичко беше преебала тя. И предишната, и Памела Ланди. Не, всичко тя. Има нещо, което ще се... Тя ги нагласи нещата, за да може да стане шефче. И се набута и се говореше пред директора. Смисъл, тя си имаше адженда и си я следваше. Добре, както кажеш, може да спекулираме, че... Мисля, че е доста по-морален човек от... Не, тоест, мисля, че е такъв, който в момент тя си мисли, че е по-морална. Аз не съм усетил никакво морално. Но тръгва по същата стълбица, която... Да, почва се кръптва. Ти ме пита какво не ми хареса. Някои неща се казват в... прав текст с реплики ти ги казват, така за да може да разбереш. Да. Едно от нещата, които филм бяха... Да, в новия филм. И се изписват в... неща. Експозицията, това... експозицията в новия филм е най-добрата експозиция от цялото. Остави експозицията. Не. Просто някои неща се казват реплики. Просто беше ужасно на места. И това е за новото поколение. Новото поколение беше натъртено 8 пъти, за да видим тази, която сега ще дойде. И ти си мислиш, айде новото поколение, тя е морална. Ето тя казва, че може да върне Борн, има някакви други подбуди. Нали? Има промяна, не всичко е... И тя се оказа същата гад, само че ламтеше за място. Искам да кажа, че нали, очаквахме тя да бъде новия човек с морал, нали? Обаче се оказа, че ламти само за власт. И очевидно ще има... Не сме разбрали всичките и подбуди. Надявам се там да не сложат нещо лично, както всичко беше лично в този епизод. Е, баща е така. Аз затова си помислих, че и при нея ще има някакъв личен мотив, защото всичко беше лично този път. И асета, и това. Mm-hmm. Не просто, нали, обаждам се, идвам и аз те отрепвам. Нямам нужда да знам къв си, що си. Идвам и те убивам. Мен това много ме кеф, шефбор. Тук това... Не съм сигурен дали ми харесва или не. Новия свят, както вече го казах, много ме кефи. Тя ме изкефи, че беше злодей, че Томи Ли Джонс ме кефи, как се казва, chewing scenery нон-стоп. Жесток образ, мога да си го гледам на екран, каквото как ще се мръщаше, като се мръщаше, беше много такъв, като гледаше Very Judgmental. Брутален, само този новия директор. Искам да направя се една забележка за... Ти изтъкна като малък минус промяната в технологично отношение. Не, глупост. Или аз така разбрах. Не беше минус, просто впечатляващо. Добре, впечатляващо е и е много яко как... Това е за новия свят. И в първия филм, нали, ти викаш, вчера ми обясняваше, какви кошници, да, такива монитори, пишат на турбоплюс клавиатури, не знам си какво, всякакви те такива глупости, супер. В третия филм, нали, не забравяйте да кажете, че има CCTV, не забравяйте, че има BlackBerry, спрати по BlackBerry и така нататък, не всичко, което е ново. Тук намазаха Snowden, намазаха Zuckerberg, социалната мрежа, между другото, който той е индиеца, но яко играе ролята. Супер. Аз им чуш изведен от някъде от TEDx лекция. Да, супер яко говориш, да. Младеж, но... И... А гледате ли го бе зловеща нощ, злокобна нощ? Той играе там. Да, бе, да, той играе в този Night. Не съм. И последно, в чисто технологично отношение, въпреки че знаем, има булшити в тия филми, говорят някакви термини, просто ги споменават за средния зрител. Но яко бяха направени всичките неща, чисто от компютърна гледна точка, как боравяха интерфейси, работи, нали? И с кефри така хакнаха това в началото, много ми хареса. В кое? В новия филм, да. Това ми напомни на хакер на Майкъл Манн. Готино беше, да. Как виждаш виртуалното, как може да влияе върху физическото. Ими да. Просто веднага, бум, абсолютно. Те са там, сприм тока. Това беше показателно за това колко powerful и колко всъщност свързани сме. Нали, постоянно в началото имаше Атина, Исландия, не знам си какво, и даже имаше коментари в залата. Чакаме, нали сега бяхме в това, вау, нали, някакви, за първи път влизат в киното, братче. Аз това ти бях казал, че нали, като гледах първия там с дебелите монитори, да. И това, че наистина в момента света е толкова различен от тогава, че просто не мога да си представиш. Не, ето, в последния филм говорят за BlackBerry, са някакви, влизам в телефона. Това и... Това беше преди 9 години, бе, човек. Да, ама за 9 години, виж какви неща се случват. За 3 години се случват на работи. Да, и това ми хареса много. И попаднах на една случайна критика за това колко бил зле деноминиран Джейсън Борн, че не се крил като влезе там с този... Този, дето беше като Wikileaks, дето разпространяваше, да. Не му се спомням името. Wikileaks, Асанж. Да, той е филмовия Асанж. И че не се е криел и от прозореца, моли да го гледали с камера. Ами,
Не е ли това някакъв вид коментар, че Борне е от онова време? Борне... Той е някаква вече не, мисля. Вече не принадлежи и може вече да проявява някакви пропуквания в защитата си. И обикалостта се бие. Да, това ми харесва. Тигаве, той демонстрира... Това хареса ли ви, дето се беше превърнал в някакъв боец в началото? Такъв... Това е вдъхновено от квартала на богатите, когато убиха Мариса и Рамоти да се... Така ли? Защото това е първото нещо, което се прави, за да покажеш, че герой е депресиран. Чакай, говорим за препратка към Ориндж Каунти. Това е квартала на богатите, човек, което е очевидно вдъхновение за новия Борн. Мария убиха във втория филм в началото. Кака Мария, бе? Мари. А, не, за Мариса говоря. Така, това, но Марина Борн, той в третия филм не изгуби никаква жена. Какво бе? В кой филм? Не, губи жена, загуби я сега. Да. Кажи, Иван има проблем с това, че той се бие в началото. Да? Кажи какъв е. Да, защото това е първото нещо, което идва на ум, за да покажеш, че един герой е депресиран. Нали? Да. И всичко отгоре ги убиваше с един удар. И до средата на филма той имаше такава физиономия, след едно му се повръща непрекъсно. Той е така. Той е така, според мен. Това е коментар, и сега ще кажа първия филм и втория филм. Края на първия филм е, че ти си мислиш, че той може да води нормален живот. Не. Това, което е правил, ще го извадиш. Ще убият всички хора, които обичат. Го обичат и той обича, няма значение, убиват я Мари. И почва вече до края да ги гони, втори и третия са почти заедно върват едно към едно и накрая в третия филм има тоя катарзис, нали, супер, отплува, обаче този герой, така както описан, няма шанс да живее нормално. Какво се е случило тези години, в които той разбра всичко за себе си? Какво прави? Какво прави този човек? Да, бе, той нищо не прави, той беше в нищото, деца, стоеше сам. Не може, той може само единствено да се крие и да има кошмари всяка една вечер. Какво мога да прави? Защото трябва да се бие. Разбирам те, ако кажеш ми да измислят нещо по-интелигентно. Нали? Какво да живее като в някаква къща в планината, като челник и да стреля по дивеч? Пак тъпо. Какво би направил ти, за да покажеш какъв е бил живота на Борън в последните години след ултиматума? Аз винаги така казвам, ако нещо не ти харесва, какво би направил? За това си има сценаристи, които трябва да измислят нещо оригинално. Затова не го пиша сценарий на филма, защото веднага ще напиша Бор става такъв боец. Еми той това може. Той това може. Разбираш, той е според мен това може да трепа хора. Тона на филма, много висерал, много сурово. Да, винаги е било така. Но като знаем той какво прави, между другото това е от нещата, които най-ново ме кефят, още първият филм го така установиха, е близкия бой. О, да. Ето ги фаща по двама. Ръкопашния бой е брутален. Не само брутално, това, с Мано е Мано, подръчни, резима с камче, резима на Вито списание, книга човек, това е супер брутално. Моливчето естествено. Моливчето, да. Бре, искам сега да ви питам за всеки един от вас си каже най-як момент, от който иде филм. Почваме с Иван. И сега казва някакъв мисията на възможно ти. От който иде филм? Където Даниел Крейг прибил ни едва от да. Свъртването в Венеция. Това е Бонд. Да. Преследването в Танжер. Танжер. Да. Къде започват сцената и докъде свършва, защото то е бая преследване. Ами цялото. Завършване в Кенефа. Тотално, как се казва, не е с коли, а пешеходно преследване, как се, не знам. С бомбата, с този скок, който камерата върви след него, всичко. Това е супер. Да. Това е между другото е бас якия кадър. И на мен това ми е супер. Това според мен е кадър на цялата поредица. Така си мисля. Да. И боя с книгата, дето го налагаше. Виждали си как го снимат? Скача каскадьора и зад него да, скача един. Да, той като... Това Бер... това е истината. Не, като Бер Грилс. Бер Грилс ходи насам и натам. Вижте оператора, който ходи зад него да, с All the Gear. С 7-8 кг да. IMAX камера отгоре да. На... Добре, снима. Дринов, какво е? Ами аз не съм много сигурен, но много ме кефи това нещо в Танжер. Да не се, кефи, да не се повтаряме. Уотерлу. Много ме кефи как е... Въобще е ритъма, как е сглобено, наведи се тук, мръдни да, там. Да, да. Много ме радва цялата динамика. За мен е този стил работи супер за екшена и Пол Гингас как го прави, затова нямам никакъв проблем. Това е един вид документалистика и хаос, която вкарва, ме радва. Предпочитам класически екшен, Mad Max, всичко да е в средата, композициите, да няма проблем, но това
е така, тук вътре нещо не гложи и никой не го прави по-добре от Green Grass. Марти. Аз съм за Атина. Атина беше смазваща в този филм. Сега четвърти филм. Да, абсолютно. Абсолютно от до. До самата смърт на... На Ники. Ники. Спойлер! Аларе! Абе, лупи си, как не? И също много харесва всички такива срещи с другия убиец, които са по-точно професора. И между другото, той с Джереми Ренър, много ми симпатични сцените с Оскар Айзък, като са в кабинката. Да, това е единственото интересно нещо. Единственото интересно нещо, защото всеки има някакво подозрение за другия, не е сигурен за мотивите му и... Интересна сцена. Много яка сцена е това. Да. Добре, виждам, че само екшен епизоди си избираме, нямаше нито една така significant death. Ти кажи и тогава. Не, аз пак няма. Аз също ще кажа и последния, макар че също много обичам тия моменти. Пак ще си избера екшен момент и това е таксито в... след убийството на Брайан Кокс, самоубийството на Брайан Кокс във втория филм. Да. С преследването с Карл Урбан, където... Да. Буквално очистването му накрая, дето всъщност го остави да умре. Плюс включвам и сцената, която малко беше така полунасилена, обаче пък имаш и много емоционално зряд. Идва някакъв брат, че ти казва, че е убил родителите ти и просто си тръгва и ти оставаше така да си живееш в панелката. Супер, някакво много тежко беше. Той да ти кажеш, че се чувства зле, но човек, чието родители си убил. Да, такова, много ми е гадно. Айде! Е, там свършено ми е то целият фрагмент, но як, ма супер, да. Винаги мога да включа и де не знам, и дето се преследваше с професора да го гърми с пушката или пък финалната битка, дето падна с тяло през това, бе, да. Яки неща. И естествено Extreme Ways на Вега на Моби. Дримов иска да похвалим не само екшен епизодите. Не искам да похвалим. Чакай бе, добре да споделим мнението си за не екшен неща, като например Джоан Алън, колко добре се представя. Не, това беше Иван. Ти го каза бе! Ти понеже казваш, всичките си избрахте екшен епизоди и аз казах, дай да коментирам и драматичен, и Иван каза, че се кефи на Джоан Алън. Добре, обаче аз не чух него, а чух твоята шиба на Логорея. То така върви. Чакай да говорим какво не ни кефи. А, не, той каза да кажем кое не ни кефи. Това той каза. Кур за теб, давай. И като го е казал, той да каже кое не го кефи. Иван, теб кое не те кефи в Борн въобще? Започна да ми мръзват малко тея проблясъци на паметта, за които говорихме, които отиваме на някакво място и изведнъж се сещаме какво се случва там. Да, то отключва. Водата в третия отключваше. Да. Да. Това ми е малко вече в повече. Докато и видеоигра малко третия на места. Има то... Всичките. Това е идеята на Борни. Той има проблеми с памета, явно ще ги има постоянно. Окей, но... Да, тъпичко. И... Пет филма да го гледам това нещо. Според мен това беше, може ли да го наречем фенсървис или просто е така, за който не знае нищо за Борн, да имаше проблясъци в последния филм, имаше проблясъци от всичките филми преди това. За да ги навържат, включително и от първия, и от втория, и от третия. Ами според мен това е някаква продуцентска измисли, защото да са казали, едва, дайте да видим какво се станало преди това за тези, които са гледали филма. Той в третия, в началото на третия имал... Born. В началото на третия имал двата, не знам за какво говорите. Флашбеците. Да, от време на време има флашбеци. Той има непрекъснато флашбеци. Доста са, да. И той има проблеми. Еле па, освен че има във всеки филм, тук ги повтаря, сега се сещам, че бая ги повтаряха това с баща му, направих грешка. Взривиха го. И ония, дето първо поглежда един арабин, после арабин с жена му, после мъглява камера, която... Ари, стриги ти очи, виж да го, че е Венсанка Селбате, то нос се вижда отдалече. Това е нормална, нормален похват на разказа. Бил дъпа, ама пет пъти. Освен това, ако баща ти загине по това, съм има логика да си изтласкал спомените. И ние като докато... Ти си изтласкал спомените от казарма. Докато бяхме спрели, имаше някаква тема, която похванахме, която беше интересна. И я забравихме от... Де, ти викаш, разговорихме си. Беше супер. Трябваме да говорим за това, как в последния... Сега в новия... Сега са изчистили някои неща и самата... Вече по-ясно знаят какво животно е Борн. Един Борн филм. Защото втори и трети има някакви гръповини, тук там е било в някои диалози, било в В този филм много по-често се споменава за Дейвид Уеб, отколкото за Джейсън Борн. Беше ми много по-такъв свързан и изтегнат този нови. А добре, а не смяташ ли, че това движещата сила, травмата на идентичността, която да си припомниш, е много по...
по-силна, отколкото те обикновено да, аз си представям един такъв разговор, какво може да бъде това нещо, което да бъде ужасно травмиращо, да не знаеш кой си. Общо взето, според мен слабия елемент в новия филм е самия Борн, защото въпреки, че го има това с баща му и ти казваш, че според теб това текефи един вид го обогатява, това, че той е доброволство, защото са го убили, не, някакси не искам, какво цели той във филма, какво цели? Нищо, той си стои, нищо не прави. Аз съм с него, искам да отиде да накаже лошите, искам да си припомни не. Кой е. Тука, в новия филм, знаеш какво става? Не, значи в предните филми, примерно той първия беше ясно, фърлям водата. Втория се опитваше да има хепи енд, т.е. да хепи да си живеят и да се крият. Намериха ги, там да скълъпат история, так преебаха го. Третия си отмъщаваше, защото втори, да, трети бяха за... Да, и накрая си припомня. Сега в този филм той да. Просто си стоеше, да. Той отплавал. Може, взето е той си стоеше. И по едно време дойде тая Ники Парсънс, която въртеше някакви далавери с ония хакер, който иска да е новия Асанж, новия Сноудън. Това иска да разбере истината за баща си. Не, той нищо не искал. Тя дойде при него. В момента, в който идва, защото тя идва в началото и му казва, баща ти е това и са те следили. Смъртта беше това, което го накара да... Той нямаше, той не е поръчителен на това, той нищо не е искал. Даже и каза директно, виж какво, не ме интересува ти да го пусти и няма да чета документите, които искаш да ми дадеш. Ма тя му казва, и като убият и той това е движа се да си общо взето да разбере какво е станало с баща му. Но за мен това не е чак толкова силен момент, както в предните серии и ми бяга така потъча. Няма самия Грин Грас каза, видях на постера на третия филм, пише I remember everything да. И си казва, аз съм свършен вече, не мога да правя филми да. За Борн, защото това е края. Да, но don't know everything, какво беше. И верно, наистина, тогава защо е направен този сегашния Джейсън Борн? Имаме кефи, има начин да го променят малко, може би да защитава някакви неща, да се бори срещу тази организация, ако не сте тя не е взела баща му. Аз не искам кефи, че той е сам за себе си, не взима политическа страна, да, той, няма кауза. Той е някакъв войник, не, който той е изхъбен и е решил вече те, да... Те така са тренирани в Тред Стоун. И те като почнат да говорят да мине наша страна и накрая завикам, гледай колко ще е странно Борн да работи за Серил. Да е поръчител, защото до момента жуто, реално нямаше, в нито един филм не се бореха срещу някаква наистина зла сила. Тоест проблемите винаги са били обвързани около Борн и винаги това. Правиха демичи, да. Разрушени, има косвени жертви до тавана. Просто защото тия не могат да си оправят. Добре, искаш... семейните проблеми. Да, ти искаш това да го има. Аз не искам. В следващите просто... филми да има събият с терористи. Не, няма смисъл от това. Аз си мислих, добре, сега ако не си не го навият да се върне в Церио, what's the point? Ще имаме поредния филм, в който имаш някакъв много як агент, който извършва мисии. Мисията не възможно. И после гледам, пак ще се представя, ще има вътрешни някакви... Ще има рок, уент рок, не знам това ще е предателство срещу... Изтека, изтече архива с данните в YouTube лик. Булшит. По-добре е прекъсно, обаче заявката, която накрая направиха с това, че тая хакерката всъщност има аспирации да става директорка, че индийският Марк Цукърбърг всъщност все още е жив и като оцеля и разбра, че он е умрял, всъщност си позамълча колко прогнила е системата, Deep Throat. Извикам ти, тук ще го... По-вероятно да направят още два филма. Ето нещо, което не ми хареса. Когато излязоха на сцена, да. И този... Индийския Марк. Да, нали... Първоначална идеята беше Венсан Касел да убие само него и само последния Томи Ли Джонс. Да. И после каза уби и нея, когато разбра, че тя... Тя му е помогна да влезе в щата. И човек тези с насене, он започва да говори срещу Церо и как има нещо нередно. И он я да каже да убие ти двамата беше някакво много... Що бе? Прекалено е човек, не може да правиш такива работи. И на тези неща бяха загаднати още в първите филми, че Collateral Damage, всякакви ги... Да, не може да говорите някакво... как ЦРУ или еди кой си там агенците, те говориха за сигурността как да. Ти социални... И виж бум-бум да се неприз да убие и не, и него, не? Това е някакво... Ще го извъртат, те са мръсници. Да, но това са някакви такива бели кахари. Да, бе, да, бе. Още нещо да предложа като идея. В началото Борн чисто практически не знае кой е, не знае да. Кой е баща му, не. Трябва това да такова. И това, нали, може да го гледаш като някакво отражение за философските тързания на всеки човек, нали, да търси себе си. Обаче накрая той пак не знае кой е, обаче точно по този начин, както
ние не знаем кои сме. В смисъл, вече си разбрал, да. Вече си разбрал чисто практично, нали, кой е баща ти, какво ти е името и така. И не знаеш какво да правиш с себе си и с това, което си. Не знаеш миналото си, което е готино. Тук вече знаеш миналото си, но не знаеш бъдещето. Готина арка е. Ето, знаеш, че някой ще използва арка. Готин момент, който не е екшън. Затвори ли му се арката на Борн? В първия филм, човек, дето седнаха в една закусвалня и дето питаше кой какво знае и той разправя. Не знам кой съм, но е питал, обаче знам всички номера на тия отвънка. Това са стандартни тия похвати за шпиони, които имат такива скилс, нали? От сорта навлизат и знаят сега това там. Ма не, готина сцена е. Да бе, така. Кефиме, че Мат Дейман има колко 25 реплики само в новия филм. Което първо изобщо не го усетих. Има големи такива периоди, в които не го дават. Което е някакво Евола как играе, не смисъл изобщо. Евола, че филма се казва Джейсън Борн, а имаш 25. Ема добре, нека да... Но логично, защото това означава, че Пол Гринграс е използвал подхода на създателя на Конан. Да. Сарон Шварценегер, там Арон Шварценегер има три реплики, по коя хори. Но е логично, защото Борн началото не знае кой е, задава много въпроси, иска да разбере. Вече всичко му е ясно и просто... Просто са млад и да. Е бе майка. Добре, а не ви е проблем това, че е същия филм? Не. Еми не, човек. Те но ако продължават прекалено много, вече ще... Втори и третия са един и същи филм на практика. Да, и според така мен. Е, но доразкриват кой всъщност стои за тия неща. Ама и тук пак имаш някакви. Да, ама според мен малко е вече насилено. Добре, имаш различен свят. Намесваш бащата, т.е. нищо общо с неговото мемори. Да, така. Но намесваш бащата и смукано, пак същия мотив, накрая го, в смисъл, прекалено лично го правят. Накрая какво ще кажа, че и майката всъщност е измислила Iron Head, че братовчет му, нали, залитат в посока, кажа, в която може да се насират. Това за мен е слаб момент в това, но аз бих гледал Jason Bourne 2 с 300, пак да е същата, отива нещо, екшън, ще го не, пак има нещо, пътува с влака, гледа през прозореца. Това беше много ярко намигване към началото. Точно така, преследването, задължително стълби нагоре-надолу и какво беше? И ръкопашен бой с подръчни материали и да си имат гърленото. Гринграс каза, че не. Сега ще прави нещо различно, но вика няма да кажа никога повече, няма да кажа никога, защото... Но Дък Лиман, ако направи последния не, епичен, ще е яко. Дък Лиман има други неща да прави. Ей, бре, финални думи от някой от вас? Ако, добре, айде ги класираме от четирите филма. Без Джереми Ренър го махаме. Първия е як, да. После? Не ме интересува. Не, втория, третия и четвъртия. Значи поред. Едно, две, три, четири. Верно. Да. Като теб за Star Wars. Кажи ти, Дрил. Ох, не знам, тия категориите за мен са много зле. Грубо. Еми не знам, не добре. Знам човек. Марц? Аз ще започна с четвъртия, между другото. Верно? Да. Много ми хареса човек, да. Според мен го прави за публиката. 4-1 и след това двата просто не мога да ги... Много са ми еднакви. Втори и третия. Аз първи и тройката са ми на едно място, след това четвърти, след това втория. Аз ще си сложа... А най-долу е Legacy. Първия, като... Първия го слагам с примерно едно одеалце, е такова, разлика. Втория слагам. И после трети, четвърти ги слагам на едно. И в и двата имам яки неща и някакви неща, де примерно не ма кефат особено, но overall и четирите филма са супер. Да. Тук само наистина. Легасито просто за мен беше някакъв филм пълнеш. Не ми е тъп да го мразя, да, обаче не беше, беше различен това. Опитаха да разкажат различна история, готино беше, че вървеше паралелно с другите истории. За Памела Ланди, дето казахме, но от много подразних как се отървах от този образ, тя много ме кефеше. А тя беше много добра между другото. Цак, цак, обаче аз съм сигурен, че така става в реалния живот, като говори също церио. Дори не се кефа толкова на актрисата, примерно никога не ми е била да кажа, като вида, нали, да ми е симпатична, да кажа, искам да гледам този филм. Е така, пасва и този образ много. Искаш да кажеш, не си гледал заради нея тетрадката? Той не е гледал тетрадката. А заради голите гради на... Тя е... Райан Гослинг? Не бе, добре. Мен ме дразни този пича, който е от третия. Сеща се, той е един малко слабохарактерен... За кой говорим? Кой пич? Третия филм. Лошия, ама не баш. Как ще кажа? Абър Фини, кой? Да. Едгар Рамирес, Абър Фини, добър ли? Или... Не, той е в ЦРУ-то и се опитва да потури историята за по-голе. Дейвид Стратерн. Стратерн, точка. Той е мега любимец. Той беше дженерик, за мен беше дженерик. Имаше някаква реплика. Имаше една серия с Томас Арана. Съвсем малко. Да, първия. Втория филм. Бате, аре глей, пак. Втория. Втория. Бре.
А, в първия бяха Сарана. Кокс и Крис Купър. Аз като гледах втория филм си казах, Томас Сарана е Крис човека, Купър, който Крис Купър е талантлив, обаче той ще си остане поддръжна роля до края на живота си. Това е. И за да затворим арката на това феноменално слънчево, вече залезно зелено издание на Inglourious Kunts, защото осиротяхме. Искам да благодаря на нашите гости, приятели, защото сега това не е папата. Не, Март, това се. Иван, Дринов ще го броим за гост, той ще е папата. Надявам се да ви е било приятно, поне можехме спокойно да си дзънкаме бирка. Беше ужасно, човек. Наистина ли? Сподели. Сподели в коментарите под видеото. Не знаете какво става извън кадър. Да. Вие припомнете си старите филми за Борн и отидете да гледате новия. Това не е платена реклама. Безплатно е, защото наистина е готин, въпреки шибания шейки кам в преди 15 минути, че го издържите. И това е. Бъдете с нас. Бъдете с нас и следващия път с нов епизод на Inglourious Kunts. Ще видим къде ще го снимаме. That's it. Bye-bye.